Давайте, на всички вибоксъри, аз съм Драконинда, тук сме. Айде кажи си Ника, са, че му мързи. Ай кажи си Ника, вибок, че само мързи мене нещо. Кажи си Ника във вибок, че са не мене нещо му мързи, аз снимам. Ай, ти го знаеш, какво се правиш, бе? Имитатора на Venom 96111. Видям как знаеш. Да, почнах с тех черпака и направих нова стаичка. И набих. И намерих някъде третия ми слайм. То беше гигантски, имам 9 слайм бал. Направих много неща. Имаме лък вече. Днеска са ходим да се бием в мината. На мен сега знаеш колко ми лаги. Мен малко ми лаги заради тази програма, която нямам. Аз в момента конвертирам 4 клипа, ако искаш. Че ти конвертираш ли ги, бе? Да станат до 200 мега. Ама ти с коя програма снимаш? С една, дето той ти е пратил, трябва да не ги конвентирам с нея. Аз не ги конвентирам. Освен ако трябва да слагам интрото, бати фейла. Не, аз нарочно не оставам големи клиповете, защото се опитам да направя клиповете и чигията не става. Ко толкова с такива клипа да ти е HD? Yes! Не знам, гледа се на голям клип. Какво не добавя в така ширена дискусия? Знам, тук избухна един крипър. Взех сторчовете да осветя тук, защото много зомбита се спалват, ейба. Какво е IP-то? За? Аз оцелявам в синглплеер. Аз съм в дълбоките мини. На Майнкрафт. А ти в момента снимаш ли? Да, снимам. Аз не знаех, човек. Нали ти казах от начало. Ето е изоставената мина. Аз тогава ще пея. Не! Как се пееш? Добро утро, пиянице. Те ли? Добро утро, пиянице. Ти какво снимаш? Стап, те снимаш ти. Да. Нали, какви сте копита? Копита. Копита си ти. Имаш късмет, че аз наказах тази програма, за да ти я кажа на теб. Тук имаш един гигантски слайм. Вече си крафтнах и кирката за Enchanting Table на 3 левел. What is this? Левски или цеска? Малко слаймче! Его, малко слаймче. Нима кеф. Абе. Какви са тия слаймове тук долу, бе? Надявах се преди да срещна слайм, пък сега навсякъде. Ти дори в клипа се видиш какво става. Слайм. Аз нямам кол горе. Сега дано крипъри няма тук, защото... Аз си цъкам нещо с синглплеера. Не знам какво. Да, ма и защо когато снимаш ти на оцеляване, има плагини сървъра и като пишеш чертичка хом в къщата си и се вкевиш. Какво аз като мърка? Нищо ме спава на другия. Защо не заспиш? Защото аз отивам в някаква мина търса и някъде ще загубвам и после не знам къде да отида. Ама аз ако се загубя в моята мина, какво са правили? Няма напиша хом или да мина на креатив, макар че нямам тумени айтъм. Зависи каква е мината и ако си направиш път. Ама аз съм в изоста, аз съм в Stronghold, Аз съм в изоставена мина. Тук от втория епизод. Спи ми се. Браво, пък аз днеска майка ми като се заспи до 10:30 съм чакал за компа. Тук имаше един диамант. Преди, ама аз кога беше го взех в третия епизод. Да, във втори още. И бати, златната лава.
Влюбих се в една крава. Какво? Влюбих се в една крава. Знаеш как ме гледа това? Ай, ти си, умирай. Пък аз тук искам да срещна някой зомби. Айде! Пате тази крава как ме гледа. Се чуйте откъде има мойки, имам изоставена мина, в която има паяжини. О, паяжините са много гадни, само те забавят. Знам, ама аз имам меч. Я намерих сърце. What is this cobblestone? На кого е това cobblestone е? Знам, че аз не съм поставил cobblestone и съм и не написвал за малко. Чек само ако му съм намерил монстър спаунър. Ама това ми е пещерата, бе. Бре, ти как не съм видял, че там ме изоставя мина, бе? Колко крави има до мене, бе? 1 милиард. Чили ли си крави, с които има на тях гъби? Да, има крави с цвят на гъби. Знам и като си с чиника и на тях натиснеш 10 бутон, ти дават супичка. Чудно ми е откъде излиза тази супа, повръща ли я? Да, повръща, ама или излиза от гъза. Се изсире в чинията и... Баси, при мен само има крави. Пък тук при мен има кол, който трябва да взема. Да, игра на изи. Позах се на изи пак. Искам да намеря монстър спаунър, ей. Знаеш от кога не съм намирал монстър спаунър? От 1.7.1. Аха, фейк. От тогава не съм намирал монстър спаунър. Редстоун. Ох, чакай, къде се забутах. Къде се забутал пък? Да, пашна си тъпата трева. Аз играя нещо в синглплеер, джъкнам там. Ти намерих някаква пещера. Пашна, ти имаш ли текстчър пакове? Да. Ти не видиш в клиповете. Имаш ли Fateful? Ти имаш ли пачнати текстчър пакове? Аз всичките си ги пачнах. Да, ето нормално. И че после много се бъга. Знам, преди тиквата на Fateful, ако знаеш каква беше бъга на... Да не ти разправям. Някакво имаш и лава и вода. Ма тази сутрин си ги пачнах. Кол. Защо си почнах да спека клея? Имаме още 3 пажина. За още 1 лък. Впадна. Май беше добра идея да си взема крафтинг тейбъл в мене. Ай тук в простоти. What is this? Направих снимка. Ето, да сложа, имам 2 хляба. Тук ли ти е много мъдвият на Fateful, кога ги пачнах. Имам си нощни лампи. Cobblestone. Аз тук се бия с някакъв крипър. Ама аз за той диамантения меч ще би крипъра само с 3 удара. Умира крипъра. Няма никакъв шанс. Аз бях убил 1 крипър. Преди да почне епизода и преди бях в мината, 1 крипър дойде, искаш да ме цепи, ама аз му разказах играта. Разказах му кой са цепи. Тук няма крави да си взема. Опа, аз бе. Но ми тъпа Майнкрафт само заради едно нещо. Че от бамбука може да се прави пейпер. Чудно.
Paper. It's all paper. Stone slab. Leather. Те столи са ми потрапват. It's all creeper. Ето за това съм потрапват. И нежни неща. Да си лягаме в моята стаечка. Нека да запалим нощните лампи. Знаеш какво ми яка спалнята? Са видиш клипа къса от всякъде. Някаква под земята стухли. Цялата стухли. А ти имаш ли тумани айтем? Не, изтри ги. Аз си такова в Майнкрафт. What the fuck, намерих тикви в пустинята. Искам аз не имам тикви и такова. Аз в изостаната мина намерих чест с 3 диаманта. До тия 3 диаманта в този чест имаш още диаманти. Предложи ми какво да правя. Направи си ферма, ако имаш. Ама аз имам ферма. Малко някаква бъгана, шибана. Не ми се прави повече. Направи си портал към ад. Нямам обсидиан. Отиди намери обсидиан. Имам обсидиан, ама под обсидиана има лава. Някакси ще го направиш така да бъде. Не мога, ходих преди. Има накара да си читна 3 cobblestone за enchanting table. Имам кирка. Аз имам някакво селце. Искам и аз. Що не мога да се сетя какво съм правил? Сещам се. С лапис лазули. Имам 4 лапис лазули блока. What the fuck? Айде, жуп, си направя пътечка. Take care. С лапис лазули само лапис блок ли може да се преси? Това не знам откъде дойде. Не, то камък не знам откъде дойде. Какво да правя, ей? Бате, аз чуя какво се прави в не знам. Ти в момента купаеш за някакви работи. Играя с един редстоун торч, който изгоря. Аз мога да изгоря редстоун торч. Го изгасна. Такъв хубав крипър, един зелен крипър. Един зелен. Вече те има и червени крипъри, ама няма да ги видиш Може да изтеглиш някакъв... Не знам. Знаеш какъв е бъд? Сега какво да правя, Знам какво се да правя. И това бе за този... И това бе за... Забрах кой епизод беше. Чао.